Ето го, Тони вече е на върха. Качи се и чака Оурода. Орач копач, Оурод. Ауди, Оурод. Да видим душа има ли. Би трябвало. Иде. Токс. Ауди Оурод да ми яде топките, да ми яде. Ауди Оурод, топкензи, буксовензи, връщанка на заденки. Оурод, Ауди Куруми Янко. Много съм корав. Ето го моето котенце на баира. Качи се горе и чакам. Ауди Оурод, връщанка. Не ще. Криви гуми. Чакай да се види. Не мога да води. Гледай го, върти се налево, надесно, случи се. Ебати Оурода. Нави Оурод. Газ. Бутай! Оурод! Трима човека бутат Оурод. Не мога... се посмеем малко. Да слизам ли? Много съм корав. Даже не можа да го обърна нагоре. Оурод. Оурод. Корандо мио.